Здравейте, уважаеми! Сега ще ви представя първа, втора, това е трета хотелска стая в Стокхолм до летището. Като влезем има голямо огледало, пода е ламинат, стените са ни бели и контрастира с тъмен черен таван и тъмни черни врати. Вдясно първата ни е банята. Ко виждаме в банята? По стените стандартни бели плочки 20 на 20. Така, тавана и пода са в тъмно сиво към черно, та да контрастират черно и бяло. Както се пее в една песен: черно и бяло. Така, мивчица. Тук светло сивичко. Душче. Питичка. Всичко изглежда модерно и младежки стил. Така да се каже, по-скоро като студентски стил, така модерен, като младежки и студентски стил. Спалнята, телевизора и бюрото. Бюрото ми прилича все едно е детска или студентска стая, така както са оползотворили нишите. А пък тук са направили някакво модерно диванче да си седиш и да гледаш гледката през прозореца. И сега да видим гледката през прозореца. Вижда се паркинга на летището. Така, на прозореца са махнали дръжката за безопасност, за да не вземе някой да отвори прозореца и да направи беля. Ето го летището и футуристичната кула на летището, като от филмите за седморката на Блейк, както имаше на времето. Та това е третата стая в третия хотел, който съм в Стокхолм. Мисля, че ако трябва да избирам, първия най-много ми хареса. Чао от мен за сега и успешен ден!